Менка, почвай. Това бях на едно изложение, където има какво ли не там за минната и всякаква друга промишленост, така големи машини, разбира и багери, камиони, кранове и какво ли не. И имаше 2 халета, които бяха само след такива неща, батерии, задвижвания, зареждачки. Това барбекюта. Първото горе. Това не знам, що се е появил там. Тук има... Това мисля, че батерия. Това е, мобилна зарядна станция, която разбира и върни малко зума. Това отзад камиона, то съндък фургон си го изсипва и ти го оставя, си зареждаш багерите. И ако зумнеш там, където са кабелите, в задния горе край. дясно. Горе дясно, така. Горе, дай. И сега виж, там CCS е тънкия кабел. Да. Но има и този другия е... триъгълен долу. Да, този е, забравих как се казва, МЦ е то, дето зарежда с 1 мегаватт. Mm-hmm. Те хората зареждат багерите с по 1 мегаватт. И тук има всякакви изходи на това нещо. Мога да зареждаш каквото там. Много ми е интересно, трифазните и монофазния контакт са ясни, ама това е стандарт за бързи връзки за трифазно... Да, тук да го вържаш към соларна инсталация, примерно. Това е AC input. Или са някакви такива проприетари, които са си техни. Проприетари. Проприетари, както искаш го кажи. Потато. Ама те бързи връзки, ако са си техни, се сещам не са. По принцип има такива, само че не за толкова дебели кабели. Да, тук не ги знам. Тук вече не знам. Това ми е интересно. Някой да се изкачи. Мога го заредиш от каквото искаш. Да, и то е... Я дай пак зум. То е input и output. Да. Реално погледнато и вход. Да. Го заредиш. Дрон. Малко по-голям. Доста по-голям. Добре, какво друго гледаме? Това ще е някакъв Това е двигател. мотор, електродвигател. Обаче какво ще задвижва, ще е интересно. Не знам, с този размер, който тук само електродвигателя е голям, колкото Tesla Model Y. Не е толкова голямо, човек. Кое не е толкова голямо, бе? Той електродвигател ми се върти в главата на нещо от порядка на... Такъв диаметър ли? 150-200 киловата. Може и да греши. Повечко ли беше? Доста повечко. Добре. Последно, като гледах такъв двигател, беше 150 киловата, но беше преди 20 години. Да, тия са за задвижвания за всякакви големи камиони, багери и други такива. Гумички. Това е мобилна, как да го кажа, бензиностанция, ама не само бензиностанция. Там ако зумнеш вдясно леко. Lubricating. Това са такива. Всичко, каквото може да има в един камион, багери, такива като течности и смазочни работи. Има там заредени. И дърпаш маркуча за необходимия вискозитет. Да. Това е яко. И най-вероятно може и да го свали контейнера. Да, той го сваля, остава го там, където ще е площадката, строителната, и те си действат, защото иначе... Това може да се ползва и в кариери, където отива, закарва и действа. На места, където има много такава техника и е скъпо да я вадиш оттам, за да й направиш нещо. Ти я взимаш само за определено време под наем и я връщаш. Тук? 96 волтови позиции на Rexroth. Всякакви видове пак такива задвижвани инвертори, работи, за такива багерчета и камиончета. Виж, това не са ли хидравлични помпи? Те двете на двигателя са хидравлични помпи. Зум не е точно къде ти е мишката. Това са 2 хидравлични помпи. Всякакви такива електронеща стават вече. Една екранчето зум, ние виж на какво се монтират тия работи. На всеки такива техники. Спират да са с двигатели. Те се задвижват, виж.
Тук според мен това се задвижва с хидравлика. Да бе, кофата няма как да я задвижиш. Кофата, ама и тези. Гумите им също се задвижват с хидравлика. Зависи какъв е случая. Сега, ако е такова, дете бавно оборотно, да, има Точно на хидравлика, но Да. пак То е на това бързо батерии. оборотно. Това вдясно, най-дясно, нали, се движи. Движи си се. Явор каза, че 200 кВт електромотор на i4 се събира в чанта за пикник. Да, ама ония горе беше с въздушно окачване и ми прилича на трифазен оранжевия, дето го гледах. Не на съвременните, дето ги ползват в електромобилите, дето с водно охлаждане и са коренно различно. То е съвсем друго там. Да. Трябва да има много нютони и много циклен работа, но е доста повече киловати. Сега някъде има табелки, съм снимал. А това задвижване какво е? Това е някакъв вид редуктор. Да, тук съм съгласен, ама... Но къде какво се закача? Не виждате ли? Жълтото за синьото. Не, въпрос е там 3 теншат липсват. Благодаря, Шерлок Холмс. Божинка. Там това, я завърти малко, да са фланци за мотори. На лявата. Лявото, жълтото и синьото. Може там... Не знаеме какво е. Абе, като цяло идеята беше, че всичките производители на такива неща са почнали да ги правят да минават на ток, защото... Шаро, на тебе там ти беше като дете в магазин за играчки, нали? Там беше скандално цвят. Това е, дай малко по-надясно, за да го видиш отпред първо. Това е някакво нещо, дето си се движи само и си дърпа отзад всичките вагончета с него. По летището, примерно. Това точно тези малки камиончета и тези, дето чистят. Какво ли не правят? Сега в случая това е някакво изложено, дето всичките му техники са изведени отвънка, за да ги виждаш. Ама много ме кефи аварийните стопове. Ако ще те гази, да мога го спреш. И тия жълтите отдолу си представям, че ако ще се бутне някъде да мога да се подмести. Абсолютно. Това е пак така мобилна зарядна. Малките багерчета, дето са радиоуправляеми и отзад големите багерчета, които пак са на ток. Това примерно най-малкото. На ток? Ага. Колко работа му дават? Дай някъде трябва има табелката да съм снимал. То това трябва да е на часове работа. Върни зума. Долу в ляво. Това е зарядната станция на багерите. Това? Която сама си ходи до тях, тя нали? Тя си ходи сама до тях, да. Като види, че някой багер ще му свърши тук. PC20 електрик, 11 кВт електромотор, 23 кВт батерия, без вредни емисии. Окей. Кофата размера. Менка ти е тук бокчета? Да, всичко беха заградили с такова. Как се казва това малкото отзад, Шаро, на български? Това. Мъцо? Това е марката, ама багерчето, как се казва? Ако ви кажа, че ми идва на гръцки, няма да ми повярвате. Багерче. Как се казва? Да, както ония комбинирания багер, как се казва? Тройка или четворка? Защото JCB има два модела, 3 и 4. И му викат тройка или четворка. Но тая мобилната станция е скандална. Дет сама си ходи. Да, обаче тук не пишат 15 кВт електромотор, 20 кВт батерия. Автономност. Колко километра изминава? Стига ли до морето? Не, копа го. Че много въртиш наляво надясно и ме зависи свят. Това е голямо. Виж, те обикновено са... И 25 кВт. 1 към 2, 1 към 3. Мощност към такова. Защо батери пака е в киловати? В какво да е? Киловат часове. Киловат час. Детайли. Недръчна тия работи. Добре. Те първа навлизат, бе, Жорка. Това е малко по-нагоре в дясно.
Това ще е малко към другия подкаст, ама хората вече копат на луната. Много яко. Мини багер, да. Да, бе, това ние е се багера, базикаме, там ама... дясно и някаква схема, дето те багерите си комуникират един с друг и нали, знаят къде кой какво е изкопал, за да могат да, като им кажеш, ето тук това ми го направи равно и те са сами, да знаят кой докъде е стигнал. Вие виждали ли сте подводния багер на Комацу или Комацу? Ако може да извадиш една снимка на подводния им багер, той е супер интересен човек. Това копаеше нещо от порядъка на 10 метра под водата ли беше... Още си спомням как го гледах, като го видях за първи път. Аз и днеска на Шаро зададох въпроса, ама сега какво правим с това Комацу, дето там копае за батериите и харчи толкова тона нафта за ден, за една батерия, за не знам си какво. Сега като го направят електрическо, цялата тази тъпотия в Ще Facebook трябва да си вече копае... няма смисъл. Не, по-скоро ще трябва първо да си изкопае за собствените батерии. Дизеловото ще му изкопае за неговата батерия и оттам нататък вече ще става безсмъртно, т.е. вече няма да се харчи дизел за копането на батериите. Да. Какво става? Ти си изчезваш. Голям лапток. Аз какво трябва да правя тук? Трябва да жълтца да горния край жълт. Какво правя? Ходиш наляво и надясно. Ма ти му даде макли, бе. С два пръста. Много бавно това, бе. Добре, какво гледаме тук? А той пада му едно пък и на Мишо, не сеш. Олеле. Извинявам се за усещането, ама докато свикна, това долу ми харесват. Виждам как нашите офроудаджи започват да слагат мостове не от G-класа на джипките, а от... А по поръчка, защото тия пичове могат да ти произведат какъвто си искаш. Да, няма да им хареса цената, предполагам. То там при офроуда, Виж колко интересно е захващането горе. Добре, Diesel Battery Solutions ли е това или нещо? Не, Кризел. Добре, какво гледаме тук? Някакви всекви батерии, дето... Ама аз поне обикалях в момент, в който нали, няма хора. 59 кВт часа, 88 Най-вероятно някой хакер, ако мога да извади QR кода, да видим какво е това. 8... сега ще го зумна. 800 волт, 740. Чакай. Извинявам се. Този тракпад не е от най-бързите. И като каза хакер извади iPhone-а. Какво показа? Сайта им. Добре бе, свиква се с това. Литиево-ионна на 2170 клетки, 59 кВт часа, 560 или 740 волтова, 355 кг. Мене това ме впечатлява. Максимално разреждане 231 кВт, 4 максимално пъти зареждане 40. Максимално зареждане 40 кВт. Да. Това е интересно. Те не бързат. По-скоро ще го скалират това нещо. Това е парче. Да, бе, да. Но на сайта го показват за багери и за лодки. Бебето, къде отиде? Тя е някаква много И интересното е, че го наричат Immersive Cooling. Да не е нещо за подводна работа. Тук това ли гледаме? По-скоро целият модул, който виждаш, може да бъде потопен в някаква охладителна течност. Или в вода. Дай наляво. Ляво? Ляво. Не това. Не това ляво, бе. Лявото от другата страна. Къде е на бебето някъде? Виж как интересно изглеждаше тази батерия. Бебето беше и тук. Човек обърнат скрол, това е за хора с чупени ръце, бе. Чакай, спокойно. Ти трябва тук стойка за телефон на микрофона. Добре, ще ти потърся за колело. Ще дай ми лаптопа, моля те. Тогава бебето, бе, стигна го, чакай, доживяхме. И той скроли така. Доживяхме! Не бе, така скролвам. Ма виж, почна ли се инвертора да е в мотора? Не знам дали това е добре. Защо да не е добре? Явор каза, че там трябва да е. Явор каза, че там трябва да е. Дани... Според него. Трябва да го питаме защо. Майко, това дето го ядеше най-доброто нещо на целия свят. Кое е това ли, бе? Зумни са на батерията. Абсолютно целия свят. Кое е батерията? Най-горе вляво.
червеното нещо. Тази. Ага. Мгм. Гледа па тая на какво прилича. Все едно ще е в танк. Аз виждам Ние като някаква защита Traction Battery Pro Series. при положение, че е отдолу. Зумни там табелката. Safe, Flexible, 80% за 10 минути, 20 000 цикъла, Това са много цикли. голям температурен размах, Battery Management System, конфигурируем интерфейс и плагни и играй. Както имаше една реклама, Това е батерия, Box де си я and Play. взимаш и си я слагаш някъде или аз как го разбираме това? С две думи, качваш се и караш. Не взимаш Мишо, си я ставаш тая и за си я горогледа. слагаш на багера и си караш. Така ли? Добре. Ма между другото, не знам дали всички знаят, ама багерите на практика ползват дизеловия двигател само за генератор. Те са електрически отдолу. Това си го говорихме Така с ли? хидромоторите, да. Да. Това мини багер, Той че има и дето го гледаше. Тия мостове, които виждаш тук, те може да ги сложиш веднага на някакъв багер. Ама дай там жълтичките да ги видиме. Те са един голям двигател и една голяма хидравлична помпа. Е това мини багерче, което го гледаш. Отзад имаш един двигател, който върти една хидравлична помпа, минаваш охлаждане на маслото и маслото се ползва за абсолютно всичко тук. Да, той всъщност е агрегат, който е такова. Той не е вързан с Да. нищо. Дай пак зум аут. Това е лесно да мине на нещо друго. Кой искаш, Жорка, да видим? Двигателите с хидравличните помпи. Защото хидравличните помпи, аз винаги съм бил впечатлен колко са малки. Това. Вижте, тези хидравлични помпи са супер Добре, малки. тя как работи? Как Те са наречени работи? хидравлични групи даже. Помпата е това, което е синьото, а от другата страна е мотора. Да, въпросът е, че как чрез хидравлична помпа задвижваш веригите. Тя създава тази хидравлична помпа, ако ти завъртиш нейната ос, започваш да местиш маслото. Ако обаче през нея пуснеш масло, оста ще се завърти и тя може да се ползва и като хидравличен двигател, и като хидравлична помпа. Т.е. ти от една страна ползваш като помпа, от друга страна ползваш като двигател. Да, точно така. И така правиш движението от въртеливо Гениално е. в да кажем, линейно и после от линейно в въртеливо обратно пак. Просто хващаш енергията и я преместваш на друго място, като вдигнеш налягането на флуида. Реално погледнато ти дигаш налягането. Той е в кръг, нали така? Аз мисля, Да. че големите багери, въпреки това, са с електрическо задвижване. Ето тук съм извадил една картинка малко по-надолу. Ние говорихме за тея. Малките багерчета допускам, че си прав. Но тук очаквам, че Това е с хидромотори на гумите. Почти съм сигурен. Тук някой да ме поправи, ако греша, но мисля, Ето го, че съм... Hydraulic Excavator. Или той е Hydraulic заради... не знам. Търся още картинка, на която да видим 11, драйвтрейна. какво пише? Върни Къде? предишната снимка. 11. Бъкет цилиндър. Travel driver. Не представя какво е това. Ето това са тук два мотора. Ще извада картинката. Значи тия пичове с камиона трябва да ги искаме другия път да спонсорират следващия EV тур нещо си, защото да докарат 2-3 контейнера, може да си зареждаме къде си искаме. Да, можем. Това за мен си хидравлични мотори. Тоест смяташ, че целият Да. гигантски багер е на бе, хидравлика. Като бях малък, по толкова големи не съм помагал, но съм помагал по по-малки. И всичко беше хидравлика, човек. Там имаш, например, не толкова големи, 200 литра масло, които се ползват за да се движи. Това въпросът е какво ще движи. Какво ще дига налягането? Дали ще е дизелов двигател или ще бъде електрически двигател, няма значение. Ти там имаш въртеливо движение, което трябва да задвижи хидромотора. Аз просто си представях, че електрически мотори в тия мостове могат да вършат тази работа, ама явно хидравликата е по-просто. Дани, много по-просто е с хидравликата, човек. Ти имаш един маркуч, който трябва да има и хидравликата се управлява много прецизно, много лесно с такива клапани, които ти завърташ посоката, завъртайки потока. Супер елементарно е хидравликата. И самата инвестиция. Има преди, че инверторите... Само някакви тонове масло ти трябват.
Да, обаче пак е много по-евтино. Преди години инверторите не бяха толкова развити. Така е. Имаме преди, че преди години големите двигатели, които са тръгвали под товар, не тръгват с инвертор, плавно тръгване и плавно спиране. Там правиш звезда триъгълник с едни релета, прехвърляш кога как ще тръгне, не е... Трябва да го поканем на подкаст. Аз знам какво е звезда и триъгълник. Чувал съм ги, не мога да стига толкова. Не може да ги навършиш. Да, бе. Да, бе, звезда и триъгълник, точно. Това си го спомням, даже си спомням и схемата как се връзва. Но генерално си представям, че не е много трудно този багер да го електрифицираш. Нали Ти така? електрифицираш начина, по който правиш Въртиш хидравлично налягане. Да. Да, точка. Това е. Няма никакъв смисъл да го електрифицираш. Нямам сода.